Здравейте, в това видео ми се да кажа някои неща за Summit. Не знам колко от вас си я знаят. Това е една игра в Roblox, в която можете сами, можете с другари. Целта е да стигнете до върха на склона на плани, изкачвате ги. Това е главната цел. Да. Аз съм успял да изкача да стигна до върха на всеки един от биомите, като най-труден е магма биома. Това са айтемите, които ще намерите по пътя, като аз лично вече вече знам кои са полезните. Дале съм си пуснал играта и оттам беше музиката. Както и да е. Да. За първия биом не са ви нужни никакви айтеми, той е най-лесния. Там обаче трябва да запомните едно нещо. Мостовете. Те издържат само по един човек, не повече. За втория биом, айтемите, които ще са ви най-полезни, са... Чакай. Така първо. Близалката. Тя ви дава временно безкрайна енергия. Но я ползвайте мъдро. Помнете, временно е. Ако раницата ви е препълнена и сте пред огромен склон, изяжте близалката и почнете веднага да се катерите, докато трае ефекта. Другия важен айтем във втория биом е противоотровата. Защото и в първия биом има отровни растения, но във втория са с още по-силна отрова. Това ви е нужно. Противоотрова. След другите важни неща са бандажката и аптечката. За да може да се лекувате, ако пострадате. Следващия биом е снежния биом. Там е добре да си носите някаква храна. Ако откриете храна в ковачетата, вземайте нея. Но без това. Това е отровно. Хубавата храна е това или червената ябълка. А след снежния биом идва най-трудния биом. Там няма куфари, които да отварят. Да, тези неща се намират в куфари. Отваряте ги и вътре са айтемите. Но в последния биом няма куфари. Там е най-сложно. Той е магма биом, където подът е лава. Има моменти, които може да слезете на пода, но не се задържайте повече от няколко секунди на земята. Иначе, подпалете се краката, изгаряте. И ако изгорите, единството, което може да ви спаси е медкит. Аптечката. Другото важно, което ще ви помогне в придвижването, то е тук онзи пистолет с куката, тази е с верига. Не въже, като това или едно друго, така както и да е. Не въже, верига ви трябва. Защото трябва да се придвижвате от скала на скала. И е също чудотворната отвара. Защо я наричам чудотворна? Защото представете си, адските шкарани са отровни сте, гладни сте, претрепани сте.
изпивате отравата, всичко мина. Колкото и пълна ви да ви е раницата, то теглото все едно не е съществувало. Така че добре е да имате чудотворна отрава. Другите полезни айтеми са да. Ето тези. Това, ако сте с някой друга, това е статуя, която може да го съживи, ако умре. А това реално е телепортираща перла. Ендър перла я наречете. Хвърляш и те телепортира, като пелите в Майнкрафт. Да. И реално това са полезните айтеми. И ето това горе-долу е полезно, но не чак толкова. То се закача примерно в някоя скала на някоя височина и може да се хванеш за него, да си починеш, да се възстановиш стамината. Ама не помага, ако си претрепан. Да, ако играете тази игра, която сега споменах, ето ви полезните айтеми. Да знаете. А също, пропуснах да спомена бургера. Него се опитайте да си го запазите чак за магма балма, където все пак трябва да има нещо, което да яде. Иначе, както казах, там няма куфари и ако гладнеете, те вече не ви стига стамина. Кофти, освен ако нямате бургер. Или чудотворна отвара. А този череп е по-скоро крайна мярка. Убива ви. Тоест, примерно, някой примерно влезете двама, единия е супер пострада и не може да продължи. Другия може да, примерно има черепа и ще ползва го, губи си живота за сметка на това. Другия си възстановява цялото здраве и всичко. Да, така че този череп е крайна мярка. И да знаете. Това ще е за това видео. До скиф!